както си работя, ето с член на СИК, както си работя, идва младо момиче и казва: от РИК ме изпратиха в 230 секция. Вас трябва, и председателката казва: вас трябва да ви освободим. Защо? Защо? Това момиче вчера не беше ли по време на затварянето на секцията? Не, въобще не дойде. Тази сутрин идва и ми казват: госпожо председателката от РИК се обажда, че аз трябва да напусна, да остане Зина. Тук от РИК казали на председателката да напусна аз, да дойде Зина, която идва със съпруга си, тя в майчинство, и съпруга е в една партия от новите, и тя в редения, а пък нас, ние сме свободни.